Над 85 000 души са застрашени да останат без лекарска помощ в Карлово и съседните общини. Причината е, че Общинската многопрофилна болница за активно лечение доктор Киро Попов може да спре да работи, защото 8 медицински сестри вече са подали молби за напускане на работа, а още 10 възнамеряват също да напуснат болничното заведение заради ниското заплащане на техния труд. Медицинските сестри казаха, че основната заплата, която получават, е между 580 и 600 лева и тя едва им стига, за да покрият основните си разходи. 600 лева, представете си в вашето семейство какво може да се платите. Тока, водата, да не говорим, ако има семейство, в които, примерно, има не работиш друг член на семейството, ако има повече деца. Обидени сме, защото ние сме денонощно на поста си, в крайна сметка заплащането е нищожно. Управителят на болницата посочи, че проблемът не е в основното заплащане на медицинските сестри на акушерките, а в тяхното допълнително материално стимулиране, тъй като заради намаления състав се налага те да работят извънредно. Той може да се разреши само когато са премахнати ограничителни лимити върху бюджета. Май месец не е най-удачния да се иска увеличаване на основните заплати, защото предстои сключването на нов рамков договор. Ако болницата бъде затворена, най-потърпевши ще бъдат пациентите. Ако няма, трябва всички да ходят в Пловдив, а не всеки има тая възможност. Тук персонала е много добър, обслужването също. Има и хора с малки деца, които просто наистина пътя до Пловдив е доста. Дали ще е възрастен човек, дали ще е дете, нали, те боледуват най-често. И постоянно ни се налага и в спешния център, доста често идваме. В момента хирургичното отделение не работи, но ако медицинските сестри напуснат, е възможно да затворят още две отделения – неврологично и вътрешно. От Общинския съвет в качеството си на принципал заявиха, че проблема е кадрови и финансов. Със средства заложени в бюджета на общината се поемат голяма част от разходите на болницата. Но за да бъде спасено болничното заведение, трябва да се промени изцяло държавната политика. Тя може да дофинансира заплащането на лекари и медицински сестри, за да бъдат доволни от заплащането, защото, повярвайте ми, те имат право на тези пари. Освен от държавата, общината ще търси помощ и от ВМЗ Сопот. В началото на следващата седмица ръководството на болницата и представителите на местната власт ще обсъдят мерки за спасяване на болницата.